своя благ промисъл и проведение винаги избира достойни мъже и своите си, които като светила на света просияват със своя живот, носейки в себе си словото на живота. Затова и свети Димитър от ранното си детство, бивайки син на управителя на град Солун, който бил добър християнин и можал да разбере и тези думи да осъществи онова, което Господ му дал като светска власт да управлява този град, но да бъде и Христос, успял да възпита и своя син Димитър, който пък също в една и друга степен бил забелязан от тогавашното гражданство и издигнат на висок пост. Ето защо, когато ние говорим за всички оние свети мъченици, които са просияли в святост в първите векове от историята на християнската църква, а свети Димитър умира в 306 година при император Максимилиан, едно от немалките гонения на Святата Църква, тогава те се изпълват тези думи на свети апостол Павел: Господ да ти даде да разбираш всичко и преди това разбирай какво говоря. Не случайно в ранното християнско време църквата трябваше да изпита гонения, защото Христос дойде на света и донесе огън и меч, меч, който прониза сърцето на онези, които приеха Христовата проповед, и огън, който съгрява тези сърца, но и меч, който раздели родители от чада, близки и сродници заради Христовото име. Винаги е имало в света човеци, които са приемали Христос и са го следвали, и винаги е имало човеци, които не само не са го приемали, но са се борили против Него и против църквата. Затова, когато свети апостол Павел отправя своите думи към Тимотей, той се надява на онези последователи Христови, които първо са били апостолите и след това по приемство всички ония човеци, които като приемници на Христовото учение можеха да продължат с живота и делата си оня дух, духа на истината, който свидетелства за Христос и който Христос свидетелства тук на земята със своята обществена проповед. Затова и свети Димитър е един от тези мъже. Затова и ние честваме неговата памет с искренност и честота в целия православен свят. Защото считаме, че свети Димитър е мощен покровител и ходатай за всички човеци. Особено за тези, които и носят неговото име. Особено за тези, които и тачат неговата памет. Особено и за тези, които посвещават храмовите си на негово име. Както и този храм, велелепен, свидетелства за величието Божие и за подвига на светия великомъченик Димитър. Не случайно Святата Църква е пазителка и живата памет на свещеното писание и свещеното предание. Тя пази всичко като драгоценно съкровище, за да го предава от род на род и от поколение на поколение. Затова, когато множеството човеци, които са пострадали мъченически не за друго, а за вярата си в първите векове, знаеха към кого пристъпват, знаеха към кого отиват, имаха добрата надежда за кого умират и знаеха, че те ще бъдат просияли в Божието име, защото Бог ги прослави. Затова, когато честваме светиите, ние се запитваме какво почитаме в тях. Почитаме тяхната святост, но ще рече някой, нали само Господ е свят? Да, Господ е свят, но чрез гласа на светия апостол евангелист Йоан Богослов каза: Вие сте мои приятели, вие, които пазите Словото ми. Не случайно свети апостол Павел нарича християните съграждане на светиите. Не случайно това като завет и повеля към всички нас да бъдем свети, както Господ Бог наш е свят в Стария Завет, и да бъдем съвършени, както е съвършен нашия Отец Небесен в Новия Завет.
се изпълни чрез живота на светиите. Thank you.